Здравейте, приятели! Днеска съм много радостен, защото ще посетя културно мероприятие балет тая вечер в Летния театър. И отдавна не съм ходил, просто с тези болести, които бяха налегнали, нали, имаше забрана. После какво беше, що беше, хората се поизплашиха и аз от 2 години не съм ходил на такова културно мероприятие. Много радостен съм. Малко се натъжих от цената на билета, защото аз не очаквах такова нещо. Дъщеря ми взимава така малко без да ми каже цената, защото аз сега като разбрах, ми стана и малко едно такова, само пък какво да направя, няма как. Като искаме да гледаме култура и изкуство, трябва да плащаме. Цената на моя билет е 45 лева. Като дъщеря ми каза, имаше и по-скъпи. Което ме навежда на мисълта дали то се струва, но дали може така масовия човек като мене, средностатистически българин, такова обикновено семейство, нали, работници, да се позволи. Ами то, ако е 40-50 лева, да ви кажа, 4 човека едно семейство, това са 200 лева, което, нали, не свършва до тук. Трябва да се отиде до там, да се върнем за транспорт. И ако и нещо се закупи, сумата набъбва. Така че това малко ме натъжава, защото много хора почват да нямат възможност, нали, до такъв тип култура, което е много жалко. Сега, така, искам да направя един лек аналог на моето детство, когато живеехме при социализма, там беше различно, беше държавно, държавата се грижеше, тя осигуряваше пари на културата и най-вече искам да засегна масовата култура, до която ние като деца сме се докосвали, а именно това е киното, театъра и опера и балет. Това нещо на времето, нали, всичко беше държавно, явно държавата е отпущала пари. Но като цяло, може би и директивата така до някъде е била децата да се запознаят още от малки с културата. Може да се говорят и лоши работи, и хубави, най-различни има, но аз мога да споделя какво беше при моето детство и какво е сега при детството на моите деца, защото те вече са на 17-18 и съм ги питал и са ми казвали, ами тате, нали, аз съм ги плащал даже тези спектакли там и това, но те са много малко. Тоест, те са ходили 1-2 пъти на мюзикъл, и 1 път ли на театър, на кино мисля, че даже не са ходили. На концерти мисля, че не. Така че в това отношение сега, може би на времето ние сме имали по-голяма възможност да посещаваме културни мероприятия. Това нещо започва още от детската градина, от 1-2 клас, приятели, аз си спомням как са наводили организирано на куклени театри, имаме във Варна такъв, те му смениха място, но спомените ми са такива, а то не се забравя това нещо, това усещане на сцената, на тъмнината, на тишината. Да, нали, много деца, имаше глъчка, обаче като светлината, като заглъхнеше така, като светнеше на сцената, като почнеше спектакъл, всичко замираше, всичко гледаше. Дето са казва, те и с отворени усти сме били и сме поглъщали и сме поемали всичко, което ни се дадеше. Малки деца, но имаше добро изкуство, мога да кажа. Не, че съм голям разбирач, вие знаете, че аз не съм някакъв специалист, обикновен човек, такъв един от всички нас, но с това, което съм усещал, което съм изпитвал и съответно то явно остава в децата. Нали, то децата сме много различни сега, аз живеех в Аспарухово, там е работнически район, нали, не мога да се славим с някакво високо такова интелектуално ниво, обаче си бяхме такива нормални деца, възприемахме културата, изкуството и може би и това е оказало влияние сега. Аз също искам да предам на моите деца така да имат едно добро отношение към българската култура и не само въобще към световната култура, защото ви казвам,
не сме били лишавани ние като деца от нищо. Някой може да каже социализъм, комунизъм, желязна завеса, табута, имаше такива неща, да, и имало е. Но имаше добра култура за населението, така да го кажа. Макар че съм бил по-малък тогава, нали, аз си израснах, култура имаше и беше достъпна за хората. Това за киното да не говоря. Киното за мен беше, как да кажа, оттам ние се научавахме за много неща. Сега има информация безбрежна. И както има много информация, никой нищо не знае за никъде, защото от много накрая чита нищо. Конкретно, ако се задълбочиш, нали, можеш да научиш нищо. Тогава ние научавахме всичко най-вече от киното, защото то беше, казахме, най-лесно достъпното, най-масовото изкуство и беше около 20 стотинки. Аз съм се купувал билетче за 20-25 стотинки, тогава така беше. Имаше най-разнообразни филми, приятели. Тук идва ред да кажа тогава как беше и сега как е. Тогава при соца, каквото и да се говори, може би за някои държави да е било по-стегнато, България имаше малко беше по-либерално. Допущаха нашите хора отгоре, макар и цензурирана версия, нали, той много хубаво, аз съм много за това нещо, да не се говорят глупости, цинизми, нали, сега въпрос е, имаше такива по-интимни сцени, показваха по-мал, имаше се, изрязваха се някои неща, но като цяло можехме и ние така да се насладим на нещо по-интимно, макар и изрязано до някъде, но какво имаше? Иначе, приятели, изкуство, аз го наричам абсолютно изкуство, защото филмите бяха подбирани. Така си мисля аз. И не, то така е и било. Но това, което се предлагаше на българина, на българина, най-общо казвам, защото тези филми се даваха и по села, навсякъде. Те се спущаха отгоре и населението ги гледаше. Ама кино от най-различен характер, от най-различни държави. Европейско кино, американско кино, макар и говорихме, нали, срещу тях, имаше американско кино. Да, някои филми бяха забранени до 14 години, имаше филми до 16, а имаше филми забранени, те рядко бяха до 18 години. Те бяха, където имаше такива по-еротични сцени или много голяма доза насилие, което едно време в интерес на истината беше така не чак толкова много, колкото може би сега в съвременното кино. Ние имахме възможност да се докоснем до най-различни култури и държави. То японско кино, то турско кино, гръцко кино, европейско най-общо казано, социалистическото кино, Полша, Унгария, Чехия, руско кино също имаше, нали? То си беше така, съществуваше, но как да ви кажа, те там повече за войната, но пак добро кино. Нямам лоши впечатления, много рядко се спомням да съм гледал филм, който да ни допадне. Френско кино, немско кино, английско, въобще много култура имаше възможност да се гледа, да се акумулира така в хората нещо хубаво, нещо стойностно и като излезеш от киното, най-важното, което така се го спомням и то се е винаги в мен и във всички вас, особено така като нашето поколение, това беше, че филма се запомнеше, приятели. После той се разказваше вкъщи на роднините, нали, на майка, баща, на баба, дядо, впечатлен. Ама защо сме се впечатляли? Нещото е нямало или защото нещото си беше нещо хубаво, качествено, направено, истинско кино. За ефекти няма да говоря, каквито сега има. На времето си беше нормално снимано кино. Имало е и черно-бяло, и цветно. Нали, звука си беше пак хубав. Ние се впечатлявахме от самия филм, от актьорска игра, от самото заснемане на филма, макар да ви казвам, нали,
по-обикновено се е снимало. Имаше високо качество. Няма какво да си говорим. Филмите бяха също много качествени. Въпрос как са били снимани, по какви методи, беше си високо качество на филмите, историите, нали, сценариите, там всичко беше на ниво. Нас са наводили като ученици доста така и на исторически филми там. Знаете, имаше по-старите филми, след 60-те, Ивайло, Калуян, после излязаха новите Хана Спорух, каква работа беше, малко като екшен, така го имахме. Голяма работа. И това голямо изкуство, приятели, при социализма, държавата явно е спонсорирала и филмите бяха на ниво. Аз съм сигурен, че сега по-младите хора, които се пуснат да гледат някой такъв стар български филм, макар и така с по-лошо качество може да е на снимането, ще останат много доволни и ще се помисля, че гледай ти на времето какви филми, и те са супер филми, те са с много хора, те са снимани сцени с много, не само актьори, нали, статисти, въобще висококачествено кино. Аз мога да кажа от моята гледна точка, тогава като дете и всяка възрастен човек, чисто и така от душата си, че нашата култура беше на ниво. Може да е имало и по-слаби филми, нали? То не може всичко да е плюс, нали? На Макс, но си имаше добра култура, добро кино и то остана завинаги. Много и изрази има така лафови от едно време филми, които те ще останаха за цял живот и мисля, че ще останат и за поколенията напред, защото наистина е запомнящо се нещо, да ни кажеш шедьовър, нали? Макар че българското кино не можа да надскочи, то не можа да стане световно, то ще остана наше кино, но то даваше това, което искаха хората. Даваше го и си остана наше истинско добро качествено кино. Макар и да не е световно. Няма значение. За нас то е най-доброто. Няма по-хубаво кино направено. Не казвам лоша дума за новите филми след 90-те. Нали, има там добри филми, но мисля, че не можем да стигнем качеството и количеството на киното през социализма. Може би, защото и държавата е помагала. Сега е много по-различно. Хората, актьорите са борят и те за оцеляване, защото ето виждате цената каква е. На времето казахме цена билет на кино 20, 30, 40 стотинки после стана, нали? Но беше достъпно. Сега цената е 12-15 лева за кино и не знам какви са съображенията и какво е, но като цяло се предлага американско кино. Рядко излиза европейско кино, поне това ми е мнение. Сега да не сгреша, за Варна горе, в София, нали, може да има, то има фестивали на европейско кино там, където може да гледаш нещо, но не както преди. По-рано си беше масово такова европейско кино. От Япония сме гледали филми, пак как да кажа. От много държави, от Китай. Имахме възможност. Сега малко е, повече се гледа американско кино. Повече киното е за забавление. Високо качество на гледка и на звук. Нали? Екшен, хубаво, всичко супер. Независимо какъв е филма, комедия или какъв. Но малко празни филми. Наслаждаваш се на шоуто, излизаш от киното и си до там. На другия ден, ако те питат да разкажеш филма, почваш малко да се замислиш какъв беше, кой беше, що беше. И то малко или много, защото се бълват постоянно такъв тип филми, то става конвейерна работа и малко работа за пари. Тоест изкуството става малко по-назад, изпъква шоуто, нали, това, което награбва с звук, с картина. Да, хубаво е, качествено е, може би, но до там. Нищо не остава в моята глава. Не говоря за другите хора, може да са много доволни. Аз за мен е такова кино качествено, сравнително, до 2000-ната съм гледал.
Оттам нататък вече това са епизодични филми, които мога да кажа, е, този филм се струваше. Остана ми в главата и ще го помня цял живот с нещо, с което ме е впечатлило. Пардон. Но явно такава е тенденцията да се залага на зрелището, а по-малко, нали, на това какво ще остане в главата за тебе, за той, да, как да се възпитават хората, децата, нали, или така по-дълбока култура, да кажа. Също са наводили на времето и на театри, и на опера наводиши нашата учителка по пеене. Не знам дали е във всички училища е било така. Нали, в малките населени места там е по-различно, нямат възможност децата да ходят на опера, но за кино и за театри имало е, гостували се така и в читалищата, и в нашото село лято са идвали. Имаше възможност, казах ми, беше и достъпно. Театъра беше, може би, към левче или лев и нещо. Операта, да ви кажа, не помня цена. Сигурно е била към 2-3 лева. Нали, за времето си пак не е било малко, но имало е възможност. Имаше страхотни спектакли, приятели. Нас наводиха на повече на оперите, такива Лодги, Диа. И на опера съм ходил на летящи Холандец, няма да забравя, дълга опера, така, два антракта ли беше, тежка опера, обаче изглеждахме, бе. Хем сме били деца обикновени, ви казах така, повече работници, майките, бащите, обаче имаше афинитет, тая дума да използвам, и щах на децата да се насладят, да видят какво е това изкуство, защото това е висша форма на изкуство. Операта специално, балета също, това са, там е голяма организация да го направиш, то и не е никак лесна работа, то зато и е скъпо. Много хора, музиканти, сценография, нали, декори, танцори, актьори, певци, голяма работа е то изкуство. И трябва да ви кажа, че България, по мое такава мнение, ние имаме на световно ниво сме, мога да го кажа. Не чак, нали, но нашите артисти са много добри. Нашите певци наистина и в операта, и в балета сме си добри. Не може да се мерим с големите държави, все пак ние сме една шепа народ вече и въпреки всичко, колко такива добри певци и актьори въобще има и от българите, като знаем колко сме малко, значи никак не е малко това. В сравнение с големите държави сме на ниво, на голямо, голямо ниво и това е благодат, че можем, че имаме възможност да посещаваме такива постановки. Наистина, сега цените, може да кажем, че са високи. То има и по-евтини билети, нали? Най-встрани, така, най-долу, най-горе. Може човек, нали, който желае, да си с компромис, нали, на мястото да посети за по-ниска цена. Има хора, нали, могат да си позволят и по-скъпото, но като цяло ние имаме възможност. Имаме възможност да посещаваме и да бъдем доволни от това, което виждаме. Сега въпрос за театъра. Мога да кажа, че аз лично не много често, но посещавам постановки и на гостуващи театри от София, така, с по-големи артисти. Добре е като цяло, но посещаемостта не е много добра. Нали, не можем да напълним театрите. Има постановки, където се пълнят театрите, има където не може да се напълни театъра. И аз си мисля, че има какво да се направи. Не мога да давам акъли въобще, нали, аз специално, но тези хора трябва да, как да кажа, малко от малко да се съобразяват постановки. Нарочно ли са прави, аз не знам, но много има вулгарни думи, такива неце. Аз ме е бил и срам, честно ми казвам, с дъщеря ми или с сина ми, или нали, общо сме ходили всички на театър, досрамявам от някои изрази и думи. Нарочно ли ги вмъкват там сценаристите, режисьорите, да станат по-интересни или какво е? Ами гадно ми става да стоя до дъщеря ми и да слушам цинични думи, дет не мога да ги изрека. И това се казва от
актьора, нали, пред публиката. Не е много, не е масово явление, обаче го има. И може би, но това си е мое мнение, нали, аз не харесвам точно така. Въобще има какво да се желае, но то не може всичко да е много хубаво. Просто няма как. Нали, има и по-добро, и по-лошо. И после, може би, самите актьори, тук нямаш стимул, като не ти се плащат добре всичко, може и оттам да е, да ви кажа, приятели. Защото все пак то си е вид работа. Нали. Изкуството, колкото и да е изкуството, нали, за хората, те с които го предлагат, то е тип работа. И не е лесна работа. Сложна работа е да се организират спектакли, скъпо нещо е и като няма пари, не се получават, може би, много добре и нещата и нямат и стимул и актьорите или какво е, не знам. Но, какво да се прави? Аз, честно да ви кажа, нали, бих помолил даже хора, които така ме гледат и живеят в чужбина, имат поглед върху нещата, да кажат как е организирано навънка. Говоря за Европа и за щатите евентуално, нали, знам, там е всичко частно. Има ли държавата намеса към тая култура, към киното, към театрите, операта, само на частно спонсорство ли е, само на издръжка от билети, едва ли не може да се покрие разхода от билетите. Забрех си една вода. Да, ако има някой поглед да спомене, би било интересно, нали, за мен и за всички хора, които гледат в коментарите, какво се прави на Запад. Верно, по-богати държави, там по-различни бюджети, може би, но какво правят хората за културата? Защото е много важна културата за обществото, приятели. Няма какво да се говорим. Образованието, културата, всичко в общ план, това изгражда още нашето общество и какъв тип хора ставаме, какво даваме на нашите деца за в бъдеще, защото, нали, те, които видят сега, съответно това попиват и после го предават и на техните деца. И ако ние сега предаваме култура и изкуство качествено, нали, те ще искат и те такова качество да гледат след време. Защото като си виждал едно хубаво нещо и като ти предложат едно лошо, казваш, да, добре е, обаче тук куца, там куца, трябва да се наблегне на това, на онова, нали, да имат възможност те, база на сравнение. И трябва да отива културата напред, нали, към по-високо качество, а не надолу, защото това никак не е добре, ако културата върви назад, нали, обществото или то. Темата е много широка, много всеобхватна. Аз съм обикновен човек и, нали, не мога да развивам сега такива теми, но от позицията казах на едно време, как беше и сега, мисля, че сега за младото поколение по-малко внимание се обръща в училищата. Не мисля, че до пари толкова. Не мога да ви кажа защо е така, но през нашето детство имахме възможност да се насладим, да се докоснем до по-голям обем култура. Така да го кажа, обем. Тоест, повече филми гледахме, повече театри и такива спектакли вече, висши опери, балети, но сме посещали, имали сме възможност. Може да е било евтино за деца, нали, и той да оказва влияние, но имахме възможност. И кой какъвто и да е бил, и по-умен ученик, и по-неумен, ние попивахме тая култура и тя все нещо е останало в нас. Нали? Което сега го предаваме на нашите деца и аз така мисля, че е редно да се възпитават българските деца, защото не може да се обръща внимание само на тия, то аз мога да го нарека и халтура вече, той и при соци имаше халтура, големите актьори правеха и халтура, особено така за по-селското население, повъз да се възприе по така близко до народа, но все пак имаше едно но. Всичко си беше издържано. Нали? Нямаше тая пошлост, която сега я има. И дори си спомням думите на Георги Парцалев, където каза
смеха е сериозно нещо. Ние не можем да караме хората да се смеят на глупост или нещо такова беше сега, да не съм се объркал, но т.е. държеше се на хубавото, на смисленото. Нали, сега вече с социалните мрежи и това много по-различно, всеки може да предложи някакво негово виждане на някакъв момент от живота си, случка, нали, но като цяло трудно се намират бисерчета там. Та, за там няма да говоря, малко ми е тъжно, защото и аз се налага, нали, да гледам някои неща, какво, как върви света, къде се развива, младите хора къде са, в кои мрежи, какво им запълва времето и колко време губят за това нещо, защото то се е загуба на време. И нямам много добро мнение, нали, да не се разсърдят младежите, обаче като ти писне, като те заболят очите и като натиснеш копчето, в главата ти според мен няма нищо. Или пак една показност, един екшен и нищо основно. Има 5% или 10% според мене, моето мнение, нещо добро и хубаво, което може да се научи и оттам. Но в общи линии там култура почти няма. Поне аз мисля, че това, което се предлага е 100% халтура, нали, мое мнение, но има и малко нещо хубаво, но казвам това с ранца. Малки в една шепа пясък, едно-две диаманчета. Така, това е, приятели, така, което имах, бях запланувал да го кажа. Знам, че тези видеа на тема култура са по-такива, нали, много хора няма да обърнат голямо внимание, но благодаря на всички те, които са останали до тук с мен и са чули моите думи, които аз като обикновен човек, така отвътре, когато ми е дошло, съм го казал. Нямам предварителен сценарий, нали, не съм се подготвял, не му и разбирам как точно да стане, но по спомени така можах да направя някаква малка съпоставка, да си направим сметка как, нали, нашето детство премина, как преминава сегашното детство на нашите деца, нали, защото те нашите деца вече, нали, почват да стават и те големи хора, и деца казва, утре може и аз да стана дядо и да дундуркам внуче, дай Боже, нали, след 5-6 години то пак ще бъде най-вероятно с телефона. И въобще сложна, сложна работа е това нещо, но аз си мисля, че трябва държавата по някакъв начин да оказва някакво влияние. Не казвам финансово, не знам, нали, редно ли е да се финансира, може би да, може би не, може би от частни спонсори, нали, не знам точно как е организирано това нещо и как ще бъде за бъдеще, но трябва да се обръща внимание на това как децата, с какво се закърмят и какви хора евентуално ще станат, защото е сложно възпитанието и като свикнеш с едно нещо, като почнеш да ставаш или си какъв, трудно после можеш да обърнеш човека. Тоест той като тръгне по един широк път, гладък без камъчета, той ще каже, а този път ми харесва, аз няма да отида наляво или надясно, всяка е с пълн, да се боря, да се мъча, като може по-лесно. Природата на хората е така, приятели. Те винаги избират най-лесното, най-достъпното, най-от това, което имат сметка, ако ще идете, нали, най-лесно възприеманото нещо. Това е истината, защото когато се предложи нещо по-сериозно, когато трябва да се размърдат мозъчните клетки, много хора казват, а сега и за то или да мисля, и хоп, отпадат. И е за това до някъде, нали, и културата е на такова ниво в момента. Добра е, казвам, но според мен има какво да се желае, нали, във всички жанрове може би, но пълно щастие няма, както казват хората. Ние трябва да сме доволни и на той, което имаме, все пак никак не е малко и в такива тежки условия на живот трябва да сме благодарни, че имаме възможност да се докоснем до тези хубави спектакли.
Надявам се да ни вали дъжд, защото е в летния театър във Варна до вечера, да се насладим на нещо хубаво и качествено. Сигурен съм, че ще бъде такова и се надявам да е пълен театъра, да няма празни места, защото и за хората, които участват в спектакъла, е хубаво да видят една огромна публика и да няма едно празно място. Нали, това е едно удовлетворение, нали, че тяхната работа, тяхното изкуство са цени. Нали, и ние пък от наша гледна точка, сигурно, не сигурно, 100% ще бъдем доволни от това, което ще видим. И евентуално, нали, по този начин да зареждаме самите нас и децата ни, нали, с култура, с емоции, с впечатления, които остават, може би, някъде в сърцата ни за цял живот. Благодаря ви, приятели! Бъдете здрави и който има възможност, нека да посещава такива спектакли, наистина ще остане доволен, дори да не е ходил никога, нека да го направи, няма как да не остане доволен и впечатлен. Казах ви, на добро ниво сме в България, не можем да кажем лоша дума, спектаклите наистина, оперетните и балетите са на страхотно ниво. Това е, да не се повторя вече, но пак благодаря на всички, които доизгледахте целият клип и все пак всеки така да се помисли и за него си, и за неговите си деца, какво може да направи, нали, за бъдеще да вървим напред и да сме културни и образовани хора и такава нация. Благодаря, довиждане и до нови срещи! Чао!